Използваш ли презервативи? Не. Резат ли те? Яко, яко. Аз съм действен. Отново се намираме в плаза. А от господаря на ефира ни казаха, че тук е Содом и Гомор. Затова днес сме ви подготвили нещо много интересно. А темата днес е с колко хора сте спали? Каква ви е броя? С колко жени си спал? А, дестина. Смисъл, аз съм зухан, знаеш как е. През живота ми не съм спал с нито една жена. Ти си действен ли? Не. Не съм спал с жена. 3 или 30? 3. Защо толкова малко? Е, аз съм на 20, имах си голяма любов, памва. Кога успя да ги направиш 10? На 18. На 18? От 18 годишна до 19, т.е. всеки месец си имал по 2. Да. 312 някъде. Колко? 312. Ти ме лъжиш, бе. Ти не мога да от толкова момичета да си спал с тях, бе. Е, имаме списък, е моят човек е 450. Не си гледал порно близките 6 месеца. Порното е слабат. Да кажем стотина. Друго. Стотина! Ма ти не си ли го протрил това твоя? Колко сексуални бройки си имал през живота си? Не мога да ги да броя до толкова. Ама къде ги намираш? На най-различни места. Кажи ми колко ти е бройката на тебе? Плюс 40! Плюс 40! Ти на колко си, бе? На 21! Искам те за жена! А искаш ме за жена? Господи, ти нямаш акъл! След 5000-та спрях да ги броя. Ама това за какъв период от време? Ами аз съм на 21, като изключим първите 7. Тоест ти се оказва, че си голям играч, така ли? Еми, така е за по груби сметки. Колко ти е бройката на тебе? Аз не ги броя. Така ли? Нямаше тефтерче? Не мога смятам от толкова. И това е царя на студентски град. Запознайте се, скъпи дами и господа. Ма как ги хващаш? Как ги пленяваш? Еми, Тиндър, Инстаграм, Фейсбук, малко плазам. Какви са твоите изисквания за партньор? Ми доста големи и много малко момчета мога ги покрият. Ти си топ, пише, аз да ти кажа. А, благодаря ти. Как оценяваш това сексуален опит от 1 до 10? 12. Ти свободна ли каза, че си? Да не си фащал венерически болести? Фащал съм. Фащал си, как ги лекуваш? Мажем се и хапчета. Използваш ли презервативи? Не. Не. Добре, не те ли е страх от болести? Е, глупости, болести. Риска на професията са, както се казва. Ние сме хора на страстта, няма болести. А, през целия ми живот 9. Много малко, бе. Малко, аз съм слаб, слаб е бас съм, брат. Дано поне още някоя бройка да имаш. Ами, може, ще видим. Колко бройки искаш да направиш до края на живота ти? Над 250. Ти какво направи, човек? Обаче искам ти да си една от тая. Как искаш да изглежда жена ти? Стига да не е мъж, ми стига. Аз ги режа. Ей, защо, бе, защо? Много пари искат. Глупости не се занимавам. Значи, един за който ще се ожениш, един с който ще му изневеряваш и трети се помежду друго. Точно така. Аз съм действен. Ама къде? Тука. Тука само, а отвън къде? Търся си две момичета за тройка. Три. Само. Толкова. Нямам повече. Не ти връзват ли, бе? Ами, но съм задъстен. Са, ти търся. Обаче търся някоя, която да не е много голяма проститутка. Търся някоя, дето да ми готви по цял ден и да ми изкарва пари и друга много голяма курва. И затова търся две.